Добро утро, скъпи приятели! Добро утро! Малко имаме технически проблем с YouTube, за което се надяваме да ни простите, защото не можем да се включим лайв, но пък за сметка на това искаме да ви дадем томбулата в 10 часа сутринта, както сме обещали. Та, правим я малко по-рано, така че за да може в 10 часа сутринта, докато си пиете кафето, да видите кой е избран, кой не е избран и така. Щастливата ръка на Хаджи Нейно ще изтегли победителите и както виждате, той ги разбърква, разджурква ги. Започваме с трето място, който ще спечели 1 кг боровинки. Той е с стиснати очи, както виждате. Затворени. Няма корупция. Да, затворени са. И... Глория Марианова Писина. Глория Писина. Трето място, 1 кг боровинки. Така. Така, дай го на мен, тъй като аз ще ги произвънявам. Продължаваме с второ място. Тин-тирин-тирин. Аз съм Кацива Царов. Така. Чакай. Е, този ще е. Този ще бъде, който е? Николета Маринска. Николета Маринска, второ място, 2 кг боровинки. Ето. Така, я дай. И сега, печелившият. Да, по-спокойно, момиче на късмета. Момичето на късмета казва печелившият 3 кг боровинки. 2023. Ето, изтегли го. И това е Моника Чикова. Е, ето. Супер. Моника Чикова, честито. Всички други, които участвахте в томбулата, знаете. Наистина, прекрасни сте, благодарим много. Направихте, наистина ни доказахте, че има смисъл с всяка една поръчка и с всеки един разговор, който проведохме по телефона. Така че много ви благодарим. Надяваме се да се ви харесали боровинките. Да. До година пак. До година пак. И така, хубав ден от нас. Чао. Чао.